кажем, силни сме, много сме и да им кажем, искаме правата си, искаме правата си, искаме правата си. Няма да позволим да репитнете пенсиите. Няма да плащаме чужди грешки с нашите пенсии. Няма да позволим да разрушите солидарността в България. Солидарността между нас, като работници, между поколенията. Няма да я позволим, чуйте добре. Аз мисля, че трябва да намерим решението. Ако премиера чува тези гласове тук в момента, сигурно утре трябва да имаме подписано съгласие. Протокола на съгласието е странен. Той не е лесен. Той поставя нови цели на реформа. Но тези цели ще дадат увереност, че ще имаме и пенсии, че ние и нашите деца ще пенсионират в България и ще получават по-адекватни пенсии, колкото получават нашите майки и бащи. КНСБ е тук! КНСБ защитава